Лайф ли сме? Лайф сме. Сега да видим някой на тайния секретарим дали ще дойде. Това е големия въпрос винаги. Стрим без да казваме на хората, че има стрим. Интересно е. Интересно е. Сендо, здрасти. Науче, здрасти. Добре дошли на тайния извънреден стрим. Как я карате? Окей, Бобка, добре дошли. Днеска ще бъде бързичко, не очаквайте да е някакво дълго. Но първо трябва да си направя статистиката за Twitch там, за този афилиейт. И искат да стримам 7 пъти за месеца, които ще ги направим още тази седмица, ще си гледат работата. И второ, имам да ви покажа меморито на ChatGPT, за което ви говорих и мисля, че това ще стане много добре, така на бързичко. Да го разгледаме, да го разцъкаме и да приключваме стрима. И затова не съм го обявявал никъде нищо. Бобката почна да гледа Designated Survivor, не съм спал цял вечер, че се зарбих, нали? Сериалът е много добър. И интересното е, че почти го държа толкова добър до последния сезон. Последния сезон става малко по-модерен Netflix, разбира и ЛГБТ плюс барбекю, но е добре. Бочката, бочката, сори бочка, сори. Добре, бочка, записвам си в меморито на естествения ми интелект. Бота на Дискорд го пусна, аз там разбрах. Да бе, Данчо добре се е справил, въобще. Данчо, шефа на Дискорда, нали го знаете? Данчо Сота. Така, чат. Имам още една изненада за вас. Само да видя тук нещо, дето да такова. Цак. Изненадата ми за вас е, че само последно, options. Цак. Гадния Stream Deck. Сега ще го прави изненадата чат. Да вляза на другия компютър. Изненадата ми е, че днеска ще стреме от Mac. Това успях, нали, няма да имаме звука, но то днеска не ни трябва звук, но друго ми трябва, затова сме на Mac. Не знам още чували ли сте за меморито на ChatGPT. От ChatGPT пуснаха, както имате къстъм инструкции, които всеки си ги има. Това вляза на другия компютър пак. Както имате къстъм инструкции от тук, които може да си опишете нещо за вас, някаква информация за вас и как искате ChatGPT да ви отговаря. Така имате и мемори в ChatGPT, което също е много интересно. Меморито обаче, както може да се представите, е само за Америка. И това ми беше голямата драма и затова не ден хейтих GDPR и Европа. Не защото законът не е добър, ами защото не е добър, ако го имплементира за България, т.е. ако се имплементира и към Америка, както се имплементира към останалите държави. И всъщност, защото имаме GDPR, ние нямаме мемори на ChatGPT. И сега гледайте как ще го излъжем. Пускаме един NordVPN. И съответно, само да си... Добре, сега защо не ми работят? Чат, дайте ми една секунда да видя защо не ми работи Stream Deck-а. Пак сега. Цак. Тук сме едно. Сега. Това Stream Deck един път няма работи от първия път. Така. Ако си пуснем американски VPN, това е идеята, можем да получим мемори функционалността на ChatGPT. И съответно... Добре, сега пак трябва да... Аре бе, защо гадния Stream Deck не работи сега? Толкова по-удобно ще да бъде живота, ще да е кученца и котенца, но той не е. Добре, няма да имаме Stream Deck, ще го правим по старомодния начин. Цак и цак. В момента, в който включим един американски VPN, в играта сме, набием едно опресняване на ChatGPT и ни излизат в сетингите Personalization
Memory. Това всъщност е много силен инструмент, който за жалост ние в България не можем да ползваме. И всъщност, ако на вас ви се налага някога да работите с много специфична информация, която в multiple чатове искате ChatGPT да я знае, може би е умно да си вземете един VPN и да приключите Пейзар, добре дошъл на тайния стрим. Може би е умно да си вземете един американски VPN и да си включите тази функционалност. Сега, какво става с тази функция? Тя как работи? Първо, като си чатате с ChatGPT и си говорите някакви работи, той решава на определени моменти, на определени информации да ги запише в меморите. Тоест, това е важно да го помня за напред. И след това, това се казва RAG, всъщност. И когато си комуникирате с ChatGPT някаква тематика, той почва да вади информация от RAG-а. Ако няма някаква информация или открие такава информация във векторната си база, която е това memory, то автоматично я пулва от базата и съответно я използва, за да може да си свърши работата. И аз, тъй като тук съм го използвал по някакво време, мога да видите каква информация той е успял да запомни. Предпочитам някакви тестимониали, които са down to earth, нали, как да пише тестимония. Имам написана книга, имам някаква песен, която може да бъде открита в YouTube. Всякаква е такава информация, ChatGPT-то си я запазва. Колко голямо количество пази? Честно казано не знам, но пази доста големи текстове и много текстове. Тоест, мисля, че е unlimited, може би доколкото издържи векторната база. Най-вероятно сложи някакъв лимит, но точно каква е лимитацията. Но можем да проверим. Дайте да видим дали има някакъв. Memory лимита е 32 000 токена. Тоест, около, не е вярно, че е 10 000 думи, по-малко. 8-9 000 думи е някъде информация, която може да пази за вас. Което не е малко като информация. Това е меморито. И когато минете, само си сменете IP-то, нищо друго не трябва да правите. Сменете си IP-то, отидете на Settings Personalization, пускате си меморито и започвате да си чатате. И сега като на мен ми е пуснато меморито, OMI, това всичко като информация, ChatGPT го издърпа от меморито си. Без да се налага аз да му го обяснявам всеки път. И реално, тук, този стрим няма да се такова, както може да се представите. Цак. Само една секунда сега. Тук отиваме тук. Всичката тая информация, която ви казвам за меморито, всъщност той е издърпал от там. В клипс канала на Преса сега се качи клип как тестваш AI. Интересно, Песов само ме ползва за вюер. Ей богу. Само тук да оправим на един казус. Така. Така, връщаме се чат. Съжалявам за леката лирическа смяна. В това memory имате записана някаква информация за вас. И мога да кажете update my email to Здрасти, Ади, добре дошъл. И сега ще забележите какво ще стане. Memory updated. И то автоматично си презаписва тази информация. И съответно, в момента, пак като го питам, who am I, вече работи с новата информация. Чат, дайте ми една секунда само да отворя и се връщам, че все пак сме в офис.
Тук съм чат, съжалявам, просто все още е лудница. А исках да го пусна този извънредния стрим, за да мога Twitch да го маркира, че днес сме стримвали. С това мемори, вие директно през чат мога да му казвате добави нещо в меморито, апдейтни нещо в меморито, премахни нещо от меморито и прочее, и прочее, и прочее. Това беше набързо за меморито. Според мен е много мощен инструмент. Ако някога ви се налага, пак казвам, да правите съответно много чатове с ChatGPT, които не можете всичко да го пишете постоянно в контекст Windows, т.е. да му го кажете на всеки час на много. Меморито е мултичатното, т.е. ако сега си го комуникираме в този чат за моята personal information, Оля Гери, добре дошла. Това ще го знае във всеки останал чат. Гери, ела да видят. Наживо сме излучваме в Twitch, да знаеш. Наживо сме излучваме в Twitch. Няма да те видя. Там на масата е това, пък. Трябва дясно. Дясно, дясно, дясно. Тая информация, която имате, съответно искате да записате, може да се управлявате през чат и да ви е активна във всеки друг чат. Това, ако пишете някакви курсови работи, дипломни работи, ужасно мощно, т.е. да напишете реално какво искате да кажете и в мултипъл чатове това да започне да излиза. Това исках набързо да ви покажа в днескашния извънреден стрим. Ако имате някакви въпроси или искате нещо да тестваме тук, кажете, за да можем да го разцъкаме докато още съм. Здрасти, Синиклектик. Ти ли е сгрешена една буква от името? Синиклектик. Деянка, добре дошъл. Бочката, сега ме караш пак да се взема VPN. Бочка, между другото, аз специално заради това се взех VPN, защото много ми писна. Всичките готини фичъри да не могат да ги тестваме, защото само за Америка. С кое приложение на AI да си направя песен? Ади, гледай утре стрима в 8 часа, ще направим пълна песен и ще я издадем утре вечерта. Така че утре в 8 часа те очаквам на стрим и ще видиш точно с кое приложение и как да я направим тази песен. Чао, Гери! Brave нямаше ли безплатен VPN? Мисля, че има. Тествайте го дали ще стане. Opera със сигурност има безплатен VPN. Аз затова ползвах и Opera. Но явно Opera вече не е готина, така че... Да. Аз 3 години имах, ползвах си го за сериали основно, но вече има и друго да го ползвам. Да. Именно... в момента и мисля, че и Claude ще ви даде повече фичери, ако сте през американско прокси, и Gemini, просто. Защо нямаме мемори? То е голяма простотия. GDPR казва, всичките данни на европейски клиенти трябва да бъдат на европейски сървъри. И OpenAI казва, да го духате, няма да си правим сега дата център в Европа, защото вие сте много отворени. И затова няма да имате тази функционалност, която складира данни за европейци. Това е цялата драма. Хубаво е тези стримове да ги качваш в YouTube. Да, качват се в YouTube, имаме стримс канал, където се качват самите стримове, и имаме и клипс канал, където качваме откъси от тези стримове, но тези откъси ги правим по-бавно. Все още момичето, което монтира видеята, не е фул тайм и съответно не може да отдели да прави по 15 видеа на ден. Така че всичко се записва и се качва малко по малко и в YouTube ще бъде налично. Имаме 3 канала, имаме Marshall Labs канал, Marshall Labs Clips канал и Streams канал. Може ли линк към каналите в YouTube? Да, и Данчо, моля да ги качим в Discord тия канали. Няма ли да ти реже клипове от стрима? Да, AI ще ми реже клиповете от стрима, но той ще ги прави по-скоро от клипс нещата, които сме направили. Той ще ги прави вече за TikTok и за мобайл. Той ще обръща перспективата на клиповете, но самото рязане от 4 часово видео на примерно 10, 20, 30 минутно видео ще се прави от човек. Това е идеята. Така, точно така, Пейзар прати Streams канала. Същото отзаре махни Streams, Пейзар и напиши Clips и това ще е Clips канала. А другия основният е... Само една секунда. Не, няма да... Чакайте една секунда, ми дайте.
тук да не взема да покажа някоя тъпотия, че после ще ми изядат от главата. Само една секунда. Този... Айде. Може ли днеска да работим? Това е възможно. Не че бързам, но хората са дошли тук работа да вършим. Само една секунда, гайс. Така. Връщам се тук. Ето ги трите канала. Без последния някой просто ми е взел брандинга и ще трябва да му щупим главичката. Та имаме основния канал, който е стария, където има едно видео за сървъра. Там ще взето идеята ми, ако ще правим по-качествени видеа да бъдат в този канал, т.е. които си видеа за YouTube. Имаме Streams канала, където са стримовете, целите, и имаме Clips канала, където са съответно някакви кратки видеа от стримовете кътнати. Това са трите канала и даже мисля да ви ги кача в чат. Между другото, Данчо и чат, преди малко съм направил чат Rules, си поиграх. Излизат ли ви някъде? Добре ли са? Защото под направих им преди ChatGPT направи, разбира се. Дали са ви окей чат руловете? И аз ги видях. Луксозно ми е. Добре. Така, първи канал. Втори канал. И трети канал. Защото вчера, нали, един човек коментира, че сме го тайм-аут, нали, защото е писал на латиница, пък никъде не сме казали, че искаме да се пише на кирилица. Та направихме с ChatGPT днеска рулове на канала. Кажете дали са добре и дали трябва нещо да оправяме, но с такива стандартните неща за рулове. Та... Цак. Та долу-горе това беше от мен. Аз как просто да ви покажа набързо два пъти на седмица. Значи Twitch няма ги оставя докато ми дадат големия пакет. Пресли, добре дошъл. Как си? Утре да си сложиш и панели отдолу. Нямам никаква идея как слагат тия панели, има шанс да ми трябва афилиет за тия панели между другото. Това е... Павка, днес направих две песни, една поп и една по твоя пример от МБТ. Ако искаш да ги чуеш, къде ти ги прави, прати ги в Дискорд. Преслава, моля те, никога не коментирай, че съм казал това изречение. Прати ги в Дискорд, ще ги чуем. Не ми трябва нищо отдолу за панелите. Добре, аз не го намерих. Днеска го търсих как се прави това нещо, но не го намерих. Аз дори имам панелите, ето дори не стрема. Добре, значи Преслав трябва да се самосезира и да ме научи как се правят панели. Искаш ли да изтормозим Далито да ти направи панели? Искам, да. Може, да, искам. Ако искаш, мога ми се обадиш някъде и да го направим сега. Имам малко време. Чакай. Ще ти затворя, за да го отворя, за да ти се обаря аз. Чакай малко, стой. Сега. Въпросът е да го направим това. Вече не ни трябва Mac. Така че чат, дайте ме на секунда като млад стримър да оправя сетъпите само, да разкарам Mac-а и да пусна на Преслав Дискорда. Така. Добре, в играта сме. New audio device detected, don't switch. Така. Така. Добре, би трябвало всичко да виждаме и сега, ако ви пусна десктоп аудиото, би трябвало и да чувате и сега звъня на господин Ателтрит.
Сега шапавка. Оп, чуваме ли се? Чуваме се. Камерата ти никога не работи, нали знаеш? Кое не ти работи? Камерата. Твоята камера никога не работи, докато е Вярно. активирана Я в чакай, ъгъл. дай само една секунда да се прехвърля. Я... Искам да те виждам и ти няма да ме виждаш даже. Ще ми виждаш екрана. Да бе, да, разбрах. Ама чуната нещо странно между другото. Ало. Чувам ли се? Сега те чувам добре, да. Да. Трябва да рестартирам пулта всеки път, като включа компютъра, не знам защо. Добре. Добре. Може да ми стримваш споделения екран. Стримам ти споделения канал. Екран, чакай само на секунда, е така. На чата да е луксозно. Така. Хората да виждат. Гледай сега, значи. Казваме да ни даде пълен лист of assets required for a Twitch profile with the corresponding resolutions и търсим панел. Панел, така, info panel, social media 320 на 200, така. Така. Значи 320 на 200 е нещото, което искаме да правим. Че аз грешно споделих екран между другото, дай да го пресподеля. Така, 320 на 200. What are the most нещо не те виждаме в момента, все още. Трябва да цъкнеш на профил ми, на снимката и да избереш споделянето на екрана. Добре става. Така. Commonly used panels for TTV. И сега ще ни ги изреди. Така, about me, schedule, social media, donate. И само казваме perfect. We will build all of them in a 16 by 9 in a similar style. Make it bright, techy, clean, Apple style. Луксозно, искаш да кажеш. Start with one about me. И сега ще видим какъв панел ще изкара. И ще го накараме в същия стил да направи всичко. Точно от тебе не съм го очаквал да го кажеш това, Само това ще ти кажа. Конвертиране Ти вече, беше готина, помниш ли? Отвратителни са и двата. Да, ама той май не става. Преславе, разбрали утре какво ще правим на стрим с чата, бе? Не. Не ми следваш сторите там, моля? Не съм влизал в Инстаграм от известно време. Тогава няма ти кажем. Само аз и чата знам. Кажи да. Чат, кажете ми, изпортете го. Ти каза, че трябва да разкараш Mac, аз гледам от iPhone. Преславям казус, ама то може би ти не мога ми го решиш. Казусът е, че като прехвърля Mac да стримам от Mac, не мога да имам аудио от Mac. Защото Mac прехвърля само по един аудиосорс аудиото си. Да, трябва ти аудио кепчър карта. Camlink не го ли прави това автоматично? Не, Camlink може да прехвърли само един аудиоканал. Всеки компютър технически има два аудиоканала. Communications Audio и Normal Audio. Добре, ще трябва някаква виртуална карта. Между другото, аз не знам как се работи с камбата. Аз знам. Дай да видим. През тук ли? Тук не знам, тук не съм го тествал. И аз не знам. How do I use you? Павката ще издава албум. Между другото, Павката си мисли да издава албум от февруари месец, като се направи първата песен. Така че, да. За утре ще ви покажа и лейбъла даже. I want to create a Twitch panel 320 by 200 that is bright, clean and says about me. Никога не съм успявал през чата да генерирам нещо хубаво с Canva, казва бочката. What? Чакай, тук пак нещо става. Ето това са им техните темплейти. Директно изкарва техните темплейти? Да, то ти ренди техните темплейти. Което означава, че просто от Canva може да си... Да, от Canva ги дърпа. Да. Това със слънчетата ми харесва. Не. About me и отдолу казвам се Раму. Сменил си браузъра, гледам. Да, казах ви. Като ме светнахте за тайната на Opera, минах на Brave. Реално на Mac съм с Arc. Ще на Firefox, бе? Какво?
Firefox е най-интелигентният браузър, не знам хората ще Защото ме веднага разберат. ти казвам, защото мене Safari, значи Safari първо е най-добрият браузър на планетата, там започнем. Safari ми е everyday драйвера на Mac. Въпросът е, че мен ми трябва девелопърски браузър, който ми трябва да е Chromium. Chromium е с най-добрата... Трябва ти Chromium, окей, да. Да, т.е. най-добрата Защо ми девелопърска трябва Chromium, конзола. бе? И за това не мога да ползвам Firefox, защото е реално ме за секундари браузър. За девелопинг. Друго си е пиратски Adobe елитизъм, да. Или друго си е от намитака схемите Adobe елитизъм. Но няма да ви кажа. Adobe елитизъм. Adobe, между другото, единствените хора, които почнах да им крада продуктите, толкова издивях. Ти разбрали, че ги осъдиха. Мамицата им мръсна. Adobe ги осъдиха за това, че сключват договор с тебе тайно и не можеш да си прекратиш договора. Пълни букуци. Същите ли ми дава? Да, същите. Да, то просто ти Нещо листва не работи. таковата от Canva. Добре, да пробваме нещо друго тогава. Какво аз бях чул, че Firefox е най-добрият дев браузър. Много е добър, но просто вече много свикнахме с Chrome конзолата, дев конзолата на Chrome и просто не ми се пресвиква отново с на Firefox. Това е истината. Иначе Firefox е топ за девелопинг, просто аз съм свикнал с Chromium дев конзолата и според мен тя е най-добрата и затова казвам Chromium, не че Firefox не става за девелопинг. Могат да ти влизат автоматикли и менюали в компютъра. А то преди месец напред, това за Adobe ли? И си длъжен да им дадеш съгласие да си гледат работата. Става. Chrome конзолата как е? Даре, за нея говорим. Тоест, то Chrome и Chromium. Chromium е open source версията на Chrome. Защо не разбира задачата? Добре, чат явно ще се направя на Canva нещата. Дразни ме. Vortex, добре да преди дошъл. напад ми пана. И аз само ма светни как се прави. Чай си шер на екрана и да ме навигираш откъде, защото не успях да го намеря откъде се прави това нещо. Аз ще гледам стрима, то закъснението ти е малко. Добре. Стой си тук да си лафим, чакай сега. В Twitch, така, и сега предполагам че имам на Settings. Не, отиваш си на профила. Отиваш си на профила. На профила, на така. На channel. На channel. Channel, добре. Не това бе, чакай. Не бе, отиваш на TTV на клона черта Павкатар. Тук съм бе, ето, тук съм. Така, виж долу имаш под about павката. Те. Имаш edit panels или нещо такова. Да, Имам виж edit. го edit panels. Ляво. Ляво, ляво. Окей. Така. И зад тук можеш да си добавиш панели, можеш да си добавиш определени екстеншени, за сега ще ги игнорираме. Екстеншените обикновено са някакви такива автоматични отброяти, който е гифт на най-ново събове и така нататък. Така. От днеска, чакай, от днеска имам апдейт, от днеска имаме Buy Me a ChatGPT button. Аха. Да, видя го. В кофе ли си направил нещо? Не бе, револют ми линк е това. Защото обикновено добре. хората пишат Buy Me a Coffee. При мен е Buy Me a ChatGPT. Buy me a coffee, защото сайта се казва Coffee. Не, защото... Не, аз винаги съм виждал без да е Buy Me a Coffee, просто е Buy Me a... Нали, тип, дай ми 2 ля за кафе. Добре. Влизай в Canva сега. Чакай. Между другото, Трябва ти 300 и... черното с планетката, долу по средата. Секунда. Да. Другото долу ляво неона. Аз харесвам такива работи, знаеш. Да, хубаво е. Schedule, donate.
Не, това не е готино. Не си жена. Според мен служи това с жабката. Мина го нагоре беше. Или, да, другото, в смисъл добри са. Някакви такива, никой не би очаквал, че това са твоите панели. Представям казус. Постоянно ми се мютва Дискорда и не мога, постоянно ми се мютва микрофона на Дискорда и не мога да разбера защо. Защото имаш някакъв хотки, който цъкаш, най-вероятно. Мамичката. Точно като сменям езици и нещо ми се мютва Дискорда, чат, съжалявам. Да, вероятно. Примерно аз съм си го направил на Ctrl плюс бутона на мишката Mute and Mute и той работи винаги. Мисля, ако Дискордът ти е включен, в какъвто и контекст да натиснеш тази ки комбинация, ти мютва микрофона. Да, чат, съжалявам. Утре ще гледам да намеря тази комбинация и да я сублимирам. Добре, това е. Харесваме. Експорт. Трябва ли да променям нещо? My games, my apps. My AIs. Така, добре. Айде. Цъкаме един download. Сега отиваме тука. И сега правим image панел, предполагам. Точно така? Image. Добре. Image. Чакай само да видя. Предполагам нямам търпение да си изгубя компютъра. Защото... Това не съм мислил. Не съм мислил, че ще... Чакай само. Добре, къде се дъпна това, бе, чат? Какво стана? Добре, open. Екстрактто. Си предпазлив да не покажеш нещо на компа. Знаеш, ти си ме учил. Правилно. Не, че преди малко не показах. Казах. Аре бе, може да... Добре. Окей, сега. С кое почваме? Кой не е първия? About me? Добре, чай само да видя. Пишеш, аз съм правката от София на 20 и това е. Така. Почваме с... Чакай се, гадния Windows. Small... Medium icons. Добре бе, large icons, айде хубаво. About me. Така. Доме. Така, и пишем тук about me. Така. Не пишеш отгоре текст. Така ли? То само това. Да. Буквално ще се редънва. Чакай. Стой. Не това. Аз го изтрих, мамка му. Добре. После ще си ги оправя тия. It's me. Като текст на песен. Така. Изгледай ми сторито. Добре, това е submit. Сега, какво правим? Плюс. Add panel. Кой е следващия? Следващия е, примерно, Donate. И си слагаш Revolut линка. Donate. Това, 3, което пишеш. 3. Добре. Това image links то ли? Или в Markdown? Да, image links to Revolut линка ти. Чакай сега. Цак. Добре. Отдолу пишеш Donates are non-refundable. Това е много важно да го има. Donates are... Като... Да, non-refundable. Като legal disclaimer. И има стоеността на legal disclaimer. Добре. Павка пуснали новата песен на Тото от Скандал. Не, пратих му на Тото, ама се прави, че не си гледа Инстаграма. Добре. Така. Следващия панел го пишеш примерно с PC или Specs или нещо такова. My PC Setup, ето го.
My PC Setup и тук директно можем... Му пишеш от скъпото. Не бе, директно ще дадем линк към това. Към видеото, така. Да, вчера чата ма е балът, че обяснявам, че... Доволен Обяснявам на чата вчера, че ще си правя бюджетен компютър и те ма е бала, че дъното само ми струва 1000 лева. Не е това линка, не е това линка. Не бе, виж. Не бъди такъв човек, моля те, върни се. Тука? Върни се. Така, да, цъкни отдолу share, до лайк и дислайка. До кое? На YouTube видеото за каква е разликата? Еми, че със сигурност няма да ти го изкара от някоя секунда. Абе, момче, аз съм програмист, не видя ли откъде си го копирах? Копираш го от преди амперсанта, моля ти се. И ще го таковаш някой път символ нагоре или надолу. Преславе, айде да се обиждаме, става. Нормален човек, бе. Обиждаме се така малко, не ми е комфортно. Така. Сега как беше? Квадратни скоби, кръгли скоби. Цак. My AI server. Submit. Сега да видим дали Markdown съпортва линкове. Не, дъното беше 3K. Да, дъното беше 3K, което чата препоръча да си взема за бюджетния ми компютър. Така и... Добре, аз другите после си ги оправя. Ще ги разцъкам да ги видя. Кой има друго? Да, и сега му цъкаш на Edit Panel сгоре. Тука? Където го такова? Да. Пусна, да. И виж как ти изглежда профил. Аха, разбрах. Работят линковете, добре, окей. Да, бе. Добре. Разбрано. Те панели, между другото, са готини, защото работят и за Bright и за Dark Mode. Да, White темата също би било окей. Добре, ще си ги оправя после и описание и работи. Добре. Чат, това беше май късия стрим, който само трябваше да направим, за да... Ти на 700 фолуара ли си вече, бе? Да, бе. Много добър. Чакай да ти флексна. Аз съм много доволен от чата. Чата пръскат направо, такива хора няма. Добре дошъл в Twitch. Да. Това е между другото преди вчерашния стрим, мисля, че. Не съм сигурен дали вчера... вчерашния е влязъл. Every freaking current viewers, човек, ти директно месец едно партнершип, ти лут ли си? Те сега ще паднат малко, ама ако направим на 24-ка, верно ще го вземем. Значи, днеска правя 5-я стрим, утре правя 6-я стрим. Неделя мога пусна от плажа един 30-минутен стрим, за да вземем неделята твато. Кога? Неделята не можем. Нали ти казах, че понеделник ще бъде? Да, аз говоря да го пусна. За да мога, нали, да се маркира като 7-ми стрим, за да мога да вземем афилиейта. И за чата преди малко съм им подготвил между другото нещо много яко, само да им кажа на чата, че от сряда, като се приберем, ще започнем такова поредица от стримове, където ще правим новинарска медия директно с чата. Ама директно почваме да генерираме видеа, да генерираме новини, да генерираме статии и ще ги убием. Ставаме новия дневник, само това ще ви кажа чат. Павка, айде, защото ми е време да се пенсионирам. Търся следващото предизвикателство. Именно, почваме, значи в сряда следващата ще правим генериране на вечерна новинарска емисия. Видеоемисия говорим. Директно това, което гледате по Нова телевизия в 7 часа, да го генерира това изкуствен интелект. И след това, като го направим това, ще ви разкажа какви други задачи ще имаме. Даже си говорих днес с... Това нещо, за да предизвикам някаква реакция от чата, бочката е такъв. Йона ще е наследничката на начало. Факите се, чат. Какво ще да кажа? Даже днес си говорих с съдружника в този новия бизнес и почнах да го навивам Мето. Ти може би го знаеш. Пресли? Да. Си говорих с Мето и викам, го правим както до сега не сме правили нищо друго и това да го направим супер публично и всички хора знаят какво правиме. И директно да го правим директно да стримове. Той ви кара, навик се. И реално мислим да дигнем целият бизнес там. На стрим. От до. Абсолютно, да. А в събота, Пресли, чакай да ти покажа, защото ти си супер бавняр и не си ми гледал сторията, което го приемам мега лично. Чат и вашите сторита ли Преслав не гледа? Направо... Преслав за последните 2 години има качени 2 снимки и добре, че му подари каруца да качи снимка. Така...
Така, стой сега. Да си шерна тук това. Камера. Така, гледаш сега. Сълта ще има стрим, в който ще направим и ще издадем пълна песен. Пълна рап песен, която ще бъде издадена на всички платформи. И сълта ще бъде релизната и направя на стрим в 8 часа на twitch.tv в Катар. Ето демото на песента. И всъщност преслед това е забавната история, това е забавната история, но ще пусна директно клипа, който от чата са направили. Гледай какво се случи вчера на стрима. Дай видим се. Бе, нали си маска, що ми взимаш хартията? На всеки ъгъл правиш си магията. За всеки втори въртиш интригата. Бомбовете ми първите будиш си душата. Кучи май сладка лъжата. Пляска феши вълката е фантазията. Леле, братета, пак ми... Копале, това е скандал! Чуваш ли песента колко е добра всъщност? Да бе, чата пише текста и ти го правиш на песен. Не, чата ми даде текстове на МБТ, които ги фиднахме в чат GPT, който го излагахме да ни напише бръснишка МБТ песен, който текст след това го пратихме на Суно и Суно генерира това. Разбираш, то е впечатляващо. И всъщност, утре точно това ще правим, ще почнем от начало. Правим си истинския текст, ама някакъв такъв готин текст ще направим с ChatGPT. Ще го фиднем в Suno. Аз ще разцъкам паралелно в Suno там всичките, цялата документация, как точно се прави това цялото нещо. И утре вечерта генерираме песента, след това ще я ремастерираме с AI, след това ще я качим в лейбъла ми, ще я издадем и ще се опитаме, Петър има задачата да измисли как да направим клип, ще се опитаме и клип да направим и да я пуснем в YouTube вечерта. Това е... Аз имам идея за клипа. Как? Има един стил на музикални видеа, които съставляват компилация от някакви супер естетични кадри, които са грубо обвързани с темата. Цялото това е, знам за какво говориш, на графа оная песен с дървото. Графа Гора мисля, че се казваше, но това първо е мега стара технология, за това говориш ти. Но това първо е мега стара технология и второ е много трудна. Тя не е толкова просто. Не, ти говоря за това, бе, човек. Но да, и нещо такова също. Това е AI генерира, това графа се направи първата песен, нали, с AI. Но това не е. Идеята е, искаме да направим нещо, което е plug and play, т.е. това има много постобработка. Нали, да ги изгубиш, да ги таковаш. Не е толкова просто. Искаме просто да му дадем песента на някакъв AI и той просто да направи целият клип. Разбираш, това е целта. Защото ако трябва утре да монтираме клип, нали, това ще стане тегаво. Не искам да монтирам клип, искам просто да направя клип. Ако трябва само да свържа 5 кадъра и това да бъде цялото монтиране. Това нещо се прави с интерполация. По принцип има AI, на които мога да им фиднеш примерно 5000 изображения и те да ти ги интерполират по този начин, така че няма много постобработка. Да, това е песен на Графа, пита Йо. Графа е това. Ма той е пусна преди една година. Още в началото на AI бума, Графа, нали, се опиташ да бъде първия. Павка, гледаш ли Джо Скот в YouTube? Гледаме еднакви неща, няма как да не си попадал на Джо Скот. Не май. Човек, това е най-инсейн нещото на света. Джо Скот има... Джо Скот. Този. Джо Скот Шоу. Не бе, Джо е Скот. Джо е. Този. Една синя иконката. Да. Да, това е. Значи този има едно видео от преди няколко месеца, как нали знаеш, че Photoshop има такова да зум-аутнеш изображението и то ти генерира до него. Ето го това! 3 на 100 по зум. Кое? Средата дясно. Средата дясно. Аха. Да, той Петър е много добър в това нещо, да. Това Не, той прави експеримент да зум-аутва едно и също изображение. Аха. Да, това е с... И има таймлапс накрая. Чакай да видим таймлапс. Гледай долу те. Би трябвало да е онова краткото. Където са гледали най-много хора. Final Thoughts... Да, the result, ето го. И гледай какво прави. Гледай колко е инсейн. Това също е добра идея за клип. Ама не знам дали мога да го контролираме с какво да го... така обаче забият, виж то.
Са оправили. Така влезе в много такова клин. Окей. What? Добре, това беше добро. Това на Photoshop го е правил, така ли? Пресли. Умря ли бе? Какво става? Преслав изчезна. Ало. Чувам. Да. Викам такова, zoom out. Това между другото чат не е лоша идея за клип на песен. Трябва да видим само дали колко бързо се прави това цялото нещо. Много е пайско, много ме кефи. Много бавно се прави, това е Така ли? зверски много работа. Да. Чакай. Zoom out, видеоклип AI. Видеолип, добре. Аз някакъв е такъв софтуер мисля да си купим и да ползваме. Да тестваме нещо да сгубим. Добре, това утре ще го Аз въобще не планирах да ти отделям време. И аз не планирах да ми отделяш време, аз планирах да съм свършил преди 30 минути. Да, айде чао. Добре, айде, чао, сега с Богона Айде с чата. чат. Викайте бабите, дядовците, трябва да прави партнершипа, няма да се излагат. Айде. Чат, това беше днеска май за късия стрим. Утре ще правим това, ще правим песен. Така че 8 часа ви очаквам да не сте пияни на табуретка и да сте в Twitch, за да я релизнем, да я шернем. Ще стане много яка. И утре чат, другия спойлер, като направим песента, Данчо ще има бойната задача да изкара утре кои са били всичките хора, които са писали в чат по време на стрима, за да го вкараме това като крюто на песента. Така че утре бъдете активни, защото ще сте издали песен в края на вечерта. И така, Данчо, я сега ако си тука ме научиш, защото чат между вчера Данчо ми се скара, само да ви кажа, че много бързо съм затворил Twitch-а и не съм ви казал чао и някакви такива неща и не съм ви пратил някъде да гледате друг стрим. Как се прави сега това? Ама научете. Даже и Йомо ме научи. Как сега да рейднем някой стрим? Това е въпроса. Нямам много фъкина идея как се прави това нещо. Може би от Creator Dashboard. Наклонена рейд. Добре, значи първо трябва да се намерим обаче кого да рейднем, разбрах. Има ли някой? Аз обаче не следя никого в Twitch. Дайте идея на кого да рейднем. Дайте готин стример, кого да рейднем. Защото аз просто не съм ползвал Twitch откакто Преслав беше млад. Стевкича. Добре. Много хора написаха Стевкича. Напишете само точния юзернейм на Стевкича. И правим сега рейд. Стевкича 1. Стевкича 1. Така ли, видим се дали работи това нещо. Чао, чат! Чао и до утре! И сега какво трябва да спра стрима, за да стане, така ли? Цъкаш горе, right now, разбрах. Бум! Така гризли. Павката! Какво става тука, бе? Благодаря, че ще много за рейда на павката. 62 човека и преси директно не събва. Стефанаки, мадафаки, благодаря ти, че ще много преси. Жив и здрав, прав и корав, голямо да те чурите и на павката също чурито много да е голямо. Лели, как е баткото? Много е зле пресно, опитвам се да се отърва от League of Legends. Но не мога. Не мога, играта ме прокле да умра с нея. Идва и да играя в Майнкрафт. Не мога да играя в Майнкрафт, това ми е проблема. Нито мога да играя в Майнкрафт, нито мога да играя ролплей.
Не съм интересен. Благодаря изключително много за речето, благодаря за фолчето, да. Здрасти на всички. Big Problems. Трудно била Майнкрафт. Тя не е, че трудно е, колкото трябва да я уча 5 дена. Пък през ден сменям игрите, защото излизат нови игри.